И така, скъпи дечица, продължаваме с ултарите на Фейсбук. Първото видео го пуснах в групата, това е третото, второто още не съм го пуснал. Значи, веднага за хората, които ще ме дебнат по Библията, водни извори, задаваш водни извори и се оказва, ето тук имаш в Изход, има 12 извори. Бог те завежда с водни извори, Исус Навиев. И ето тук вече почваме в Царете. Иди към всичките водни извори, всичките потоци, да но намерим трева и да запазим живота на конете, за да не се лишим от животните. Тук има. И ще поразите всеки укрепен град и всеки отборен град, ще повалите всяко добро, ще запушите всички водни извори, ще запустите с камъни всяка добра площ земя. А че това са тактически неща по време на война, как се правят. И пише, и събориха градовете, и запушиха всичките водни извори. Така че, виждате, това е на водни извори. Не знам защо Библията ком ни показва и водните. Като натиснеш водните извори, излизат други неща. Летописи. Съветва се с първенците, с силните си мъже да запълни водните извори, които бяха вън от града и те му помогнаха. Той стоя по време на война. Това мисля, че е Езекия и тук някъде го зърнах. Не, че го знам на изуст. Това е само малко лирично отклонение. А Езекия, че идва това си на Рихим, той е на кирския цар там, военачалник, запълни водните извори. Защо да намерят много вода? Тоест, това е тактически ход. Сега ще зададем само извори. Изворите. Изворите, нали, защото говорихме за изворите на живота. И ето. Повече от всичко друго, що пазиш, Притчи 4.23, пази сърцето, защото от него са изворите на живота. Притчи. Воля да се изливат изворите ти и водни потоци на улиците. Сега и тези притчи аз ще ви отворя, защото там става дума именно за тези въжета, за които говоря в видео номер 2. Тук е чуждата жена, че който тръгнал по пътища и отдалечи пътя си от нея, не се приближава до вратата и да не дадеш жизнеността си на другите и така нататък. И идваме до тук. Пий вода от своята сещерна и оная, която извира от твоя кладенец. Вън ли да се изливат изворите ти и водни потоци по улиците? Нека да бъдат само на тебе, а не на чужди заедно с тебе. Да бъде благословен твоят извор и весели се жената на младостта ти, тя да ти бъде като любезна кошута и мила сърна, нейните гърди да ти задоволяват във всяко време и възхищая се винаги от нейната любов. Както виждате, тук Библията въобще е категорична по отношение на интимното общение, те наречения секс, нали, по светско му. Каква трябва да е жената? Описани са гърдите, описани са, виждате, ласки, милувки. Те, че Библията не е религиозна книга, колкото някои хора се мислят. И в последствие ти пише, понеже синя мой, защо се възхищаваш от чужда жена и да прегръщаш обятията на чужда жена? Защото? Защото? Защо бе? Защо? Защото пътища на човека са пред очите на Господа и той внимателно измерва всичките му пътища. Нечестивият ще бъде хванат от собствените ви закони, с въжетата на своя грях ще бъде държан. Въжета. С въжета ще бъде държан. Не връзки. Въжета. Хора. Така. Ето тук ще задам чуждата жена. Искам още нещо да ви покажа за чуждата жена. Да не да отворя също сега аз. Искам да ви покажа нещо и да си го... Да, това е също. Ето какво пише.
Бях преди направил във Фейсбука един статус. И някои такива строго религиозни братя. Нет. Къщата е. Къщата. Ще отърсим малко по по-първобитния начин. Всичко е импровизация, както добре знаете. И бях го направил с той мишката ти да не се отклонява по нея. Ей, тук е трябва. Ма пак 5-8. Говорим за статуси за Фейсбук, който се чуи за какво става дума. Соломон тук казва за чужда жена, но аз го казвам за виртуалната чужда жена. Т.е. за статусите. Да не се интересуваш от статуса, да не цъкаш, да не се отклонява мишката ти да цъка по статусите и по снимчиците, да не разглеждаш. Да не ходиш в пътища, не обикаля около профила и да заглеждаш дали по банските нататък, всички тия неща. Защото чуждата жена от профилите на чуждата жена от фейсбуци на чуждата жена, капи мед, устните са по-така, статус, че те са, нали, таки, носят това, носят това. Някъде го имах този статус във фейсбук, после ако такова мога го намеря. Така. С това приключихме ли? Приключихме. Тук съм отворил за завистта. За завистта. Бях споменал. Ето го, първо Петрово, нали? За храната. Някой го си казва, че си мислям. За храната, т.е. за... И тъй като отхвърлите всяка злоба, първо Петрово, втора глава, първи стих, всяка злоба, всяка лукащичина, лицемерие, завист, всяко удумване, пожелавайте като новородени младенци чисто духовно мляко, за да пораснете към него чрез спасение. Тоест, ти още те неща трябва да ги отхвърлиш, за да можеш да всъщност да пораснеш. Ако не си ги отхвърлил, къде си тръгнал? Значи си малък още. Той беше за завистта. Така, момент, само спирам видеото. Продължаваме. На търсачката завист гледайте какво става. Като отвърлите всяка злоба. После римляни, изпълнен с всяка вид неправен честие, омраза, завист. Това е описанието на невярващи. Коринтияни, понеже и до сега сте плътски, защото докато вас има завист и разпаден, сте ли плътски? Между вас... Да не намеря какъвто ме желая, да има между вас раздор, завист, гняв, партизанство, шукания и така нататък. Тимотей, той се е възгордявал, не знае, има завист, завист. И ние бяхме някога несмислени, завист, завист, завист. И се мразехме един друг. Ето всички неща да ви казах, че нашите статуси, нашите неща могат да направят другите нас да ни завиждат и да ни намразят. Защо така... се получава, трябва да внимаваме какво публикуваме, защото ето в притчи 27.4 е написано: яростта е жестока и гневът е като наводнение. Но кой може да устои пред завистта? Кой може да устои пред завистта, когато виждате, че он е си купил това, другия публикува колата и така нататък. Ние сме изкушавани, аз също съм изкушан и ми се налага да отхвърлям, нали, завистта. Не желая тя да бъде в мене. Нямам причина тя да бъде в мене, защото аз като един новороден човек, вярваш в Бога, трябва да се радвам на благословенията на другите, вие също трябва да се радвате. Но има един дух, който е така леко на подтиква да се съревноваваме, да се сравняваме и оттам да се завиждаме. Яростта е жестока, всички знаем, яростта е жестока и гневът е като наводнение. Това е сериозно нещо, наводнение минава по мита всичко, но кой може да устои пред завистта? Завистта е подмолно нещо, като една змия, дето лази, лази и та клъва, ако не внимаваш.
Почваш да завиждаш от завистта, вече се поражда вече огорчение, поражда се омраза, съревнования, всички тези неща и може да мразиш човека. Аз в моя живот, относно завистта, съм достигнал до един извод, съответно ще го споделя с вас, и този извод е, че не можеш да завиждаш на човека, когато обичаш. Тоест, човека, когато ти обичаш, ти не можеш да му завиждаш, защото завистта, нали, лошото, око да завиждаш, означава, че ти му желаеш злото, т.е. не искаш той да успее. А човека, когато обичаш, ти наопак искаш той да успее. Така че помислете си, сега помислете си и те, нали, проверете в себе си, в сърцата си, в спомените си, изберете си някои хора, които са около вас, най-близките, някои по-далечни. Можете ли да завиждате на човека, когато обичате? За мен това не е възможно. Човека, когато обичаш, ти се радваш на неговия успех. Защото ти всъщност малко или много си свързан с него и ти му помагаш. И той ти помага и така. Да, ви сте комбина, ви сте партньори, ви сте семейство. Но виж, някои хора, дето са по-далеч, където са прокрадни завест, това е сигурен фактор, лакмус. Лакмус е едно такова нещо, дето са мушка по химия там. Като го мушниш, да видиш разтвора кисел ли, и киселина ли има, основа ли, почервеняваш, посиняваш, така нататък. Това е лакмуса. Където във вас са прокрадни завист, скъпи дичица, това означава, че той човек насреща ви не го обичате, т.е. той ви е далечен. Разбрахте ли се? Така че почвайте да го обичате. Как се отхвърля завистта? Завистта се отхвърля последния начин. Кажеш така, аз нямам причина да завиждам, защото ако някой Бог е благословил, Бог така е решил. Благословено да името Господне, благослови го Господи, още повече и така нататък, и така нататък. Следователно, ви отхвърляте този дух, който идва. Той идва да ви накара да завиждате. Той идва да ви клъвни, да ви, някакси те да ви заболи, че он я има, а ти нямаш. Или ти имаш, но неговото е по-хубаво. Или той има също като твоето, а ти си искал само ти да бъдеш изключителния, нали, и неповторимия. Това също е... Завистта е плод, знаете, много добре на плътта, където са къвгите, разпрети, омразиите. Така, който се е съблазнявал, че някой си купил апартамент, че успял това, това, моля ви, това са слепи мисли. Вие не знаете човека през кой е минал, не знаете точно как тази придобивка е дошла, аз не знам, той не знае. Нека да не съдим предварително, може просто... по друг начин да са нещата и ние да нямаме факти. Така че си кажи така, аз не го знам как е Господи, прокрадва се в мен като змия една завист, че той е по-успешен. А в случая сега тук говорим за Фейсбука канали, той е по-гледан, он е такъв, аз кой се стара, аз моля се правя, пак е го. Разбираш, значи изповядваш го това нещо, кажеш, аз го отхвърлям, не го желая в мен, в името на Исус, той е дух на завист, на съревнование, на ревност или... там, което е едно мраза, братоубийство дори, го изхвърлям от живота си. Не желая. Ти ще спреш от тук. Това е сатанинско. И така. Аз така се оправям с нещата. Практичен пример. Така. Ще използвам търсачката още за някои работи, но имам тук едно кратко слово. И аз те да се изразя. Имам едно кратко слово. Дай, че му заболя ръката. Едно кратко слово към хората, които престояват в молитва. Виждам ли се? Да ме виждате, да не си мислите, че някой друг ви го казва, да не си мислите, че аз се страхувам. А, бао, месо, ти с твоите видеота, окури пастори, църкви, тяло не. Аз с моите видеота казвам истина и истина, която съм преживял, и тази истина я споделям, ако може да ви бъде полезна. Като по някакъв начин тая моя истина ви вреди, вие се чувствате осъдени или по някакъв начин ограбени, първото което и молете се със защитна молитва против това, смъмрете го и го отхвърлете. Второто което и замислете се защо това ви действа така и дали това не е някакъв измислен образ, който ви имате за мен и дали това не се пречупва през някаква призма. А, обалмецо, какво е това призма? Призмата е един джам. Джам, ама не джам, който е чист, ами джам с буклук.
И като влезе слънчевия лъч, той се причупва и там вместо да виждате точно светлината, виждате някакви светло сенки. И става една манджа с грозди. И ако имате такъв джам отгоре на главите си или очите ви сте, или и ние очила, ето, като те бойдисани, напръскани са всякакви, няма да се изразявам с какво. Вече разбрахте за какво става дума. И вие виждате накриво, проблема означава, че ви имате някакъв контрол над ума, имате фалшиви криви образи за хората, които ви говорят истината, дори да е в любов, дори да не е в любов. Всеки от нас, дори като и християнин, трябва да може да поеме конструктивна критика, не да се оправдава с това, че ти не ми говориш с любов. Защото ние християните сме призовани да минем през много скърби. Ако ви тук е една конструктивна критика, де човека ти я кажа, виж, това се прави малко по-така, за да бъдеш по-успешен. Той не толкова ря, просто съветва и ви, кой ти на меша ми, кой ще, ти нямаш любов, ти е А я се покайте за гордост. Какво ще стане, бе, уважаеми християни, когато почнат противоречията и да бъдете хулени, мразени и така нататък, обвиняени несправедливо, думите ви изкривяени, всички тия неща. Какво ще стане? Ще гърмете като бомби. Ще ревете и ще плачете. Ние трябва да можем да понесем против себе си противоречие, както Исус Христос го понесе от грешните. Той беше праведният безгрешният. Туриха го на кръста, обвиниха го, че направил толкова неща, дет не е направил. Той е в противоречие, защото той е праведен и в неговия ум, в неговото същество е имало противоречие с той, което те говорят. Той знава, че това не е било така. Затова е вид и ние, християните, трябва да се въоръжим с тази мисъл, че ние ще пострадаме по плът, ще бъдем гони, ще бъдем мразени и да ние кажем, а той кой е сината, той му унищожи, той му свали, той е той. Абе, човек, ако ти си една жена и свекърва ти дойде и ти каже, дори да те изрежи, ама те обадата те изрежи, нали, те да ти тури вътре, те две-три щипки, те унижение, ремек, ама овника, дърницо. Боба, не са готвите, уважаема снахо, нали? Тя ще го каже малко по-така, но те ще го усетиш после те, да те ръгни. Няма ско... Ай, тук има нещо. Ай, да те ръгни. Той са туре, е там, те е там, те е там. Те. Сега, едно на уме, че твоята си кърва не е стандарта за готвене. На целия свят, но аз ще посъветвам, погледни нещата така, тя идва да те унижи, да покаже своето превъзходство над тебе, използва слабото ти положение, да кажем, че си неопитна, или точно ти не го знаеш, може да знаеш много други работи, т.е. намерява ти слабото място, вземи той, с което те унижава, вземи съветите, вземи практичните неща и смучи информацията и се научи от нея, за да бъдеш на едно ниво с нея, че и повече, да си го съвършенстваш. Не дей да, ой, да, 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 праскаш чините, ела така, виж майка ти, Това са плъцки неща, уважаеми жени. Също важи за мъжете. Когато дойде, нали, бащата на съпругата ти, и така е, уважаеми зетко или синко, числата е добре, държиш, виждам, стараеш се, а моето момче, това пирон се държи малко е те, защото инак ще удариш през. Фу, че ме ще мучиш, аз имам средно образование, аз ви ще... Човекът ги, чакай бе, момче, аз не искам да се удариш. Не, че, кажи, да, покажи ми, ти си живял повече. Покажи ми, аз съм смирен. Покажи ми как се прави. И той ще ти покаже. Или кажи, аз не го разбирам. Или знам го с главата си, обаче не мога го натъкме, защото едно да го знаеш с главата си, съвсем друго с мускулната памет, нали, мускулите да направят този движение, иска са тренинг. Така че използвайте тия хора, които дори не само ви съветват, или ви съветват с цел унижение, или буквално ви презират и ви изрязват, пак да се научите от тях, защото те имат опит, защото те ако нямаха опит, всичко ще е някакво абсолютно безпочвено. Това беше моя съвет към хората, които отиват и те лекичко и да се възгордят. Аз пак се отклоних с лиричното отклонение. Мале. Абе, основната мисъл, която исках да ви кажа, беше, че трябва да приемаме конструктивна критика, неконструктивна, унизителна и всяка вид критика. Да бъдем смирени. Веднага казвам една притча, че смирение по сърце
Приема заповеди, а безумен бъбрица пада. Ти не ми кажеш, аз мога, аз мога, аз мога, аз мога, луп, падаме. Така. Сега, моето едно кратко слово към тия, които се молят, които предстоят в молитва. Ба, Мецо, ти преди ги записваш тези неща, молиш се, моля се, а предстояваш ли предстоявам? Така. Сега, вие предстоявате в молитва, уважаеми, нали, християни, това е добре. Искам да разгранича молитвата. Сега, ако вие ходатайствате за други хора, т.е. молили сте се, влизате в Божието присъствие, покаявате се, изчиствате се, усещате, че Святия Дух повеждава такава, така и почвате, нали, да се молите за това, за оня. Някои хора имат списък, штурмуват небето си недълги списъци, няма лошо. Други се молят по вдъхновение, трети комбинират нещата. Някои просто имат своето тихо време пред Бога, реват, плачат там, наслаждават се на присъствието му. Има различни присъствия на Бога. Има страшно присъствие на Бога, има благо присъствие на Бога, в което си почия човек, има изобличително присъствие на Бога. Има много видове. Аз ще ви ги обясня някой път. Какво да ви обяснявам? Вие трябва да ги знаете, ама ще ви обясним. Искам да ви питам аз вас, които не се занимавате с ходатайство за другите и сте покрили норматива си, които се възгордяват, че те един час стоите в присъствието на Бога, някой 2-3 часа. И като стояхте в присъствието на Бога и като покрихте нормативите и освежихте себе си, духовете си, душите си, вие излязахте ли да помогнете на другите хора? Излязахте ли да ги докоснете с любовта на Бога? И като излязахте и докоснахте първия, той рече: Майза, кому е друго? И се ъснахте, и се фъснахте, и се обидихте. Така ли правите? Защо, ако ви предстоявате в присъствието на Бога, го правите за себе си? От една страна, ние трябва да влезем в присъствието на Бога за себе си, да бъдем освежени, да си сравним часовници, да видим той какво ни говори. Но това е първата фаза, защото втората фаза е да обичаш ближния си като себе си. Следователно, ако вече си покрил своите нормативи, ти трябва да дадеш нещо и на ближния си, който не е бил в това благословено време или е бил под тормоз, под някакъв вид опресия, депресия, нали? Пак сложни думи. Абе, така са го натискали, са го мачкали, да е под бутуша, нали, под чехала, е под разни други такива силови методи. Вие споделихте ли го това с тях? Отидахте ли? Казахте ли им някое слово? Ама не от някое слово там. Бог това, Бог онова. Обяснихте ли им на нормален човешки език? Абе, да е така, така. Тоест, вие той, което го чуете от Бога, умеете ли да го облечете в думи, това духовно послание, умеете ли да го облечете в така земни думи, които като Исус, както казваше, притчите, тъй че хората, като слушат, да се заинтересуват, да кажат, бе, какво иска да каже той сега, какви семена, какви са тия гарги, какво фърчи тук, що го кълват, защо коренчето, що скалата, умеете ли го това нещо? Ако не го умеете, молете се на Бога за мъдрост, не им говорете високо духовни фрази, защото хората това не го разбират. Защото ако те го разбираха, нямаше, нали, съответно, няма нужда да им го говорите. Да искам да ви кажа и да ви посъветвам по някакъв начин, или дори лекичко е те да ви изрежа. Не се молете целенасочено само за себе си, а нека тая молитва да има втора фаза и тая фаза да бъде служение на другите. И после излезте и направете това, докато сте още заредени с силата и помазанието на Святия Дух. А, не, аз си го пазвам, не, защото си му грабва, да си те мръсен лош, аз съм бил при Бога на свят и чисто тук не остане. Виж какво, уважаеми? Исус се молеше по цели нощи, ние него на молитва не можем да го бием, ама на другия ден ставаше и какво правеше? Опъваш се тарнака. Така ли? И се страхуваш, че го докосне някой грешник, ще му измучи енергията. Не, той ставаше с готовност и отиваше и служеше на хората. Молеше се по нощите, там на Витания, на Елеонския хълм, и отиваше и служеше. Изгонваше, съветваше. Това са хиляди хора. Аз не казвам, че ни трябва да правим точно като него, ако не сме призовани постоянно да го правим. Не казвам, че той не е имал почивка, пише, че той се е скрил в къщите, да ядат, но там са го намирали хората, даже покрива са разграждали и така нататък. Те са оттеглили в уединени места, тъй като тълпите могат,
буквално ти смучат енергията и силата, той за това се е молил. Но той отивал и с готовност им е служил и сърцето му ги е съжалявало. Той е плачил за тях, защото са като овце разпръснати без пастир. Затова ги ликува така натък с много любов. Той не е просто пращал от Божията сила, като някакъв терминатор и аз си пращал от сила, батериите ми са заредени. Вика, дед, пращите от много сила, много са молите, много хулта, си правите челни стойки на Бога. Излезте, направете го на хората, бе. На най-близките си, на по-далещи, където да поведе Господ. Излезте, споделете тази сила, нали, да обичаме ближния като себе си. Исус го правиш, той се молеш, излезеш и го правиш, не се оплакваш. И аз го правя. Престоявам пред Бога, уловя нещо, колкото мога, толкова мога и решавам, споделям го, защото всички тия думи, които аз ви казвам, те идват от дълбокото. Аз старая по разумен начин да ги изваря, за да може ви да имате полза, за да може вашите умове да бъдат просветени, защото това е Божието Слово, което просвещава умовете, изчиства сърцата, обновява всичко. Затова го споделям с вас, затова го говоря на съвременен език, с фейсбуците му, с виртуалните неща, не говорим някакви старовремни, архаични неща, там Библията, той било, аз зато и ти казвам, че не цъкай на мишката на профила той, защото това е изкушението в нашето време. Много хора ни отиват на къща на чуждата жена, защото къща на чуждата жена е няма, тя живее в блока на 15-ти етаж и колкото искаш долу да обикаляш около блока, само ще виж, де е на пикане, някой те изшиба отгоре с едно яйце или на саксия, примерно. Така че ние трябва да прилагаме Библията практично. Но Фейсбука е също. Профила на чуждата жена е нейната къща. Тя си има врати, има си това, има си нали, там показани неща. Така че затова всички тия неща трябва да бъдат кая на съвремен език, да посрещнем нуждите на съвременните хора. Тя е предкъсната. Това е 6 минути. Общи с приказки. И престояваме в присъствието на Бога, зареждаме се, обновяваме се и след това отиваме да служим на другите. Не са наакаме в гащите от служение на другите, не се прибираме вкъщи и семейството не се чуе какво да прави. Посрещаме нуждите на семейството си, но ние имаме длъжност и към другите, и към вярващи, и към невярващи, и към учени, и към неучени. Към всеки трябва да подходиш по начин, който пасва на неговата позиция, на неговия акъл. Това беше моето слово към тия, които много се молят и тайно себе се гордеят с това. Съгносят от грешници, че той ще ги пипне, ще ги мърси и ще е майни святостта. Вземете пример от Исус, той се докосваше до тия, ние болните имат нужда от лекар, не здравите. Отиваше, ликуваше ги, докосваше се. Хората се докосваха до него, излизаше сила от него и ги ликува. Ма, аз не съм Исус Христос. Ами като не си Исус Христос, кой се гордееш, че си бил 2 часа молитва? Така. Продължаваме видеото. Това е регистър на дейности на моя профил. Е тук, за да съм задал мишката, нали, на търсачката на Фейсбук. И изведнъж виждаме, че Станимир Тахов, това съм аз, публикува в Божието Слово Библията следното нещо. Да, точно притча, ще си го прочетем. Това е съвременно напомняне как трябва да прилагаме Библията. Сине мой, нали, може да бъде и дъще моя, но в случая сине мой, внимавай във Фейсбука си. Приклони мишката си към разума ми, за да апгрейднеш разсъдливост и екранът ти да пази дистанция, защото от усмивките на чуждата жена капе мед и чупките, те са извивките, нали, са правят, и са по-меки от дървено масло, но манипулациите й са горчиви като пилин, остри като изострен от двете страни меч. Какво направи, бе? Така. Нещо натиснах с ръка, с лакътя си. Сладкодумието й води в смърт и ценностите стигат до ада. Ухажващите я не намират пътя на живота, нейните статуси са непостоянни и не искай да разбереш на къде я водят. Прочее чада, четете Библията и не отстъпвайте пред светските си страсти,
Отдалечи пътя си от профила й и не се приближавай до албумите и интересите й. Така, але, виждате, че тук съм публикувал в една група. Само, че то не ми го дава, може и да се го изтрили. Нещо не можа да разбера. Защо така? Така че прилагайте Библията на съвременен език. Момент. Така, паузата свърши. Исках да я покажа, че в притчите може да намерите имотът на богатия е укрепен град на него и това е висока стена във въображението му. Искам да видите думата въображението му. Т.е. стена във въображението. Ние имаме стени във въображението си. И войната, която Павел описва, че ние не водим против плът и кръв, но срещу духовните началства, срещу въображение, срещу мислите, които имаме в главите си, крепости. На много места тук също го има за въображенията, че въобразявам. Имаш думата образ, значи ти си го въобразяваш, по някакъв начин си го представяш. Това са представи. За тези неща ще говорим по-нататък, но той го казвам в връзка с това, че ние си въобразяваме и си представяме неща, гледайки Фейсбук, гледайки всичките картинки. Не искам да ви показвам на една дума какви неща може да излязат, защото интернет е достатъчно голяма помина яма. Просто искам да кажа да внимавате в това какво си представяте и какво си въобразявате или към какво си потикнете това да го правите. Чрез чужди профили, чрез чужди снимки и всички тези неща, за да не влезете в греха по желание. Така, сега бях казал, че ще поговорим за тайните служби, шпионажа и за изневярата. Но мисля да завършим до тук и ще го оставя за друг вид за следващото видео, защото това стана достатъчно. Достатъчно дълго. Момент. Тук съм направил на търсачката думата вързан и виждаме Деяния. Тук, понеже виждам, че си в горчива жлъчка и си вързан в неправда. Това са думите на Павел, мисля, към тоя, или на Петър към магиосника, след малко ще го отворим. Коринтияни. 1 Коринтияни 7.27. Вързан ли си в жена, не търси развързване, отвързан ли си от жена, не търси жена. Кой казва, че не може да бъдем вързани към жена? Библията казва, че можем да бъдем вързани. Може да бъдем вързани, може да бъдем и отвързани. И отваряме тук да видим някои от тези неща, с които можем да бъдем вързани и да бъдем държани, за да ни напреднем. Намира се в Деяния 8 глава. Симон магиосника иска с пари да придобие Божия дух, да му е да го разда. И той казва: покай се от твоя нечестие, моли се Господу да носи ти прости тая помисъл на сърцето ти, понеже виждам, че си в горчива жлъчка и си вързан в неправда. Значи той човек е вързан в неправда, той е вързан в горчива жлъчка, това е завист, защото той е бил магиосник, той е бил някой, бил голямото добро утро, правил магии, това е било, това е било, едва Петър, някакви рибари, почват всички да ги изцеляват, няма и лъжа, няма и измама. И раздават Святия Духа и той е без пари. Той за своите си практики е вземал пари. И той явно доста пари. И тъй първото, което той е детрониран от позицията си на голямата клечка. И второто, което доходите му спират. И третото, което самите хора стават, вече не са негови, нито пациенти, нито клиенти, защото те имат Святия Дух и то безплатно. И той решава, че може да прави един лек бизнес. Че апостоли ще му префърлят малко авторитет и той ще почне предложи им пари, казвайки: дайте на мен тая сила, защото на когото положи ръце да приема Святия Дух. И Петър го поглежда,
парите ти с тебе заедно да погинат, защото си помислил да придобиеш Божия дар с пари. Ти нямаш нито участие, нито дял в тази работа, защото сърцето ти не е право пред Бога. Тоест Петър го поглежда, сканира го и вижда, че всъщност сърцето му не е право, защото той иска да приеме силата, която е дар принципно, и да я продава. Които някой препродава с риторики, крилати. А, при Бога е безплатно. Зато и покай се от това твое нечестие, моли се Господу да носи ти прости тая помисъл на сърцето ти. Петър направо ми прочел чрез Святия Дух сърцето. Понеже виждам, той го погледна и вижда, че се вгорчива жлъчка и се върза в неправда. Тоест, жлъчката е, знаете, жлъчката е тая част в човешкия организъм, където отделя киселини тук над стомаха се намира и ги пуска вътре стомаха, за да разграждат това, да разграждат храната. Тя е производител на киселини, демек, химичната фабрика, там цеха. И когато някакви животни са колят, обикновено там като се махат тук дробовете, тя се намира и тук като дробовете, се изрязва злъчката внимателно, се изхвърля, защото тя е горчива, тя е лютива, тя е отровна, тя е направо химична война вътре става. Горчива жлъчка, горчива, отровна жлъчка. Той е бил вързан в това, той е бил вързан в завист заради тези неща, които ви казах, и неправда, той мисли нещата по друг начин. Така че би ви казал на вас, които по някакъв начин сте допуснали да бъдете вързани в горчива жлъчка и неправда, завиждате на някой, че той раздава Святия Дух без пари, че при него стават изцеления, знамения, чудеса, изгонване на демони и така нататък. Не дейте в този нещо да продължавате, защото Святия Дух раздава на всеки му според своето усмотрение, на един дава на едните дарби, на другите дарби, ами... покайте се от това и нещо, попитайте Господа, Господи, на този човек мога ли аз по някакъв начин да му послужа, той да бъде благословен чрез мене, или мога ли дори да му стана като слуга, т.е. ако той има служение, аз да му помогна с моите дарби, защото ако ти имаш, да речем, дарби на помагане, знаеш как да помагаш, да настаниш хората любезен си, а той раздава Святия Дух, кръщава, я възкресява от юни, ти не можеш да мериш с него, но ти можеш да му помогнеш на него, като правиш комфорт, удобство за хората, тъй че те да бъдат обстарани, погрижени. Тоест, всеки да се простира според дарбата и браздата, която има, така че да не правим лав мухабета, видяла жабата, че подковават вола и тя се дигнала крака, само че жабата има едни такива меки пръсти, подковата е толкова голяма, вола има едни големи дебели, нали, копита, петала, и да не правим тия работи. Покайте се, покайваме се от и нещо, че сме видяли оня брат, че там те другия така, че Святия Дух се излия така. Той е престоял пред Бога, Бог го е благословил, той е бил смирен, Бог го е напълнен с благодат и човека е излязъл успешно да я раздаде на другите, да бъдат и те напоени. В това състои Божията любов, ние да излезем, да помогнем на ближните си, на страдащите, каквото можем да направим според нашите сили и възможности, без да ощетяваме себе си, без да ощетяваме семействата си, близките си. Ако някой няма семейство, ако някой е сам и има обрек пред Бога, че остане сам и Бог го води, че по някакъв начин той може да ощети себе си, т.е. да пострада, нали, в различни степени, физически, психически или дори в затвор, или по някакъв начин несправедлив, да бъде бит, дори убит, защитавайки правото на по-слаби, на деца, на удовици или на вярващи, ако Бог го води така, той е свободен да се покори на Бога, т.е. да се пожертва, да бъде мъченик за вярата, но е свободен да откаже. Нищо не е насила в Божието царство. Това иска да я покая относно връзките, с които човек може да бъде вързан. Може да бъдем вързани в ревност, може да бъдем вързани, както виждате, в алчност, може да бъдем вързани в завист, може да бъдем вързани в непростителност, в огорчение спрямо другите. Всички тези връзки могат да бъдат разкъсани чрез помазанието на Святия Дух. Сега ще пробвам да потърся думата помазание. Помазание, да видим библейска дума ли, помазание. А колкото за вас, помазанието, което приехте от него, остава във вас и нямате нужда да ви учи някой за това, както неговото помазание ви учи за всичко и истинско, а не лъжливо, прибъдвайте в него. Тъй като
търсачката явно не е толкова добра, се наложи да го потърсим по друг начин. Значи, задаваме думата хомот, което е тежката версия на връзки. И търсим Еремия. Тук е за постенето. Не е ли това постът, който аз съм избрал? Да развързваш несправедливите окови, да разслабваш връзките на Ерема, да пускаш на свобода на тия, да щупваш всеки хомот. Така че хора, които казват, че никът се молим, щупвам този хомот, разкъсвам тази връзка, това не е библейско, ами ето ти го библейско е. Защото има връзки, има хомоти, които са видими, които са действително робство на врата, и има и такива, които са невидими. Така. Момент. А, и тук също се заслужава да го видим. Деяния, когато решават езичниците какво трябва да правят, които са повярвали в Бога, защото налагате на шията на учениците хомот, който нито бащите, нито ние можем да носим. Това е хомота на разни правила, на измислени правила, на тълкованията на Божия закон от различни хора и учители. Хомот, това е къде се отвори. Така че виждаме, че можем да имаме хомот или връзки да бъдем завързани и за някакви религиозни доктрини, за някакви криви учения. Така. Ето, като зададеш помазание, излиза помазание. Като зададеш помазанието, излиза той, което търси. Така. И виждаме, че в 27 стих намира се в Исаия, не е в Еремия. 27 стих. Дай 7 стих Исаия. Така, люди мои, които живеете в Сион, да не се боите от асирийца, кои да ви удари жезъл, да дигни тоягата си против вас, според както е издигна в Египет, и така нататък, и така нататък. И ти казва, че в оня ден товарът му ще се мести от плещите си, и хомотът му от врата ти, и хомотът ще се струши поради помазанието ти. Както знаем, ние сме помазани чрез Святия Дух. И нещата, които ловят светските хора, които ги държат, е написано, че Бог с Неговото помазание, с Неговия Святия Дух, с Неговия огън, ще ги изгори, ще изгори връзките. Затова, че уповаете на Бога да изгори връзките, с които сте вързани. Вие най-добре си ги знаете. Някой от вас така леко ви... Посочих, молете се на Бога, той да развържи връзките, защото ние сме помазани, ние сме запечатани чрез кръвта на Исус Христос, ние сме кодирани да стоим на скрито в Бога. Умовете им да бъдат насочени към небесното, а не към земното. Да живеем в този свят така, но да не си служим както с света, т.е. да не бъдем завързани. Ние просто живеем тук, ние сме временно, да не пускаме дебелите връзки и въжета, да не даваме те да ни... заплетат, наплетат. Да живеем все едно, днеска сме тук, утре на няма, защото точно така е написано. Припашете се, защото така трябва да е, като пришелци, чужденци, в евреи го пише. Припашете се, че временно, нали, ще бъдете тук, коланите да бъдат припасани, светлините си приготвени, масото, резервните туби, защото ние сме пътници и минаваме и заминаваме. Хората, които са в този свят, те се укрепят в този свят, имат въображение, високата стена, въображението му, имота му, така му, парите му, той било, но и било. Той няма друг живот, той не вяра в вечен живот, иска тук да разкошества, всеки ден да си го направи густо майна и да се разби, да се напи, си скъса дрехти и всички тези неща, простоти, орги, ваханали, дали виртуално развръщение, порнография, дали наживо, кое колкото мое, както мое, ние ти го приемат едното като бонус, другото като основна храна и всички правят всичко. Затова те ще бъдат държани с въжетата на собствения си грях, защото Господ внимателно измерва пътищата, внимателно. Така че, моля се, Господи, измери внимателно нашите пътища. Покажи ни въжетата, с които сме държани. Покажи ни връзките, които са върху нас. Мрежите, които са върху нас. И да бъдем изобличени, ожилени от Святия Дух дълбоко в сърцата си. Да се откажем от тези, да се откажем от тая показност,
ексхибиционизма, се откажем от това, което във Фейсбука, във всички социални неща, въобще във виртуалния свят, от то достъп до информация, всички тези неща, които ни изкушават, да се откажем от тя, да ги турим на твоя алтар, да бъдат изгорени чрез святия ти дух и да остане само това, което е угодно за тебе, да използваме всички тези неща само за да ти служим, Господи. Не да служим на плътта си, не да огояваме на плътта си, не да потикваме хората към идолопоклонство спрямо нас, не ние да се увличаме към идолопоклонство спрямо тях, да бъдем избавени от пожеланията, от въображенията, от възможните варианти, от предложенията, да бъдем избавени от изкушението да лъжим какви сме, да вкараме заблудителни неща и представи за себе си, да изживяваме, да се избиваме комплексите и всички тези неща. Молим се да бъдем кодирани от Святия ти Дух, запечатани с Твоята чистота на святост, тъй че да бъдем запазени и скрити в Твоя Син Исус Христос, в когото имаме наследството си, имаме печата си, имаме изкуплението си. Там е Твоята премъдрост, Господи, Той е нашата сила, ако и за невярващите да е глупост и безумие. Моля се, Господи, за всички хора, кои слушат или виждат това видео, да подействаш в живота им, без значение дали са вярващи или невярващи, да ги докоснеш с своята любов, защото ти търсиш всеки един, за всеки един имаш план, ти го познаваш, ти си го планирал неговия живот, ти го познаваш още преди кости му да се образуват в утробата, знаеш го по име, знаеш болките му, знаеш сядането му, ставането му. Всички ние, които сме вярващи, сме били невярващи и сме били завързани в този свят, вързани сме в тия връзки, във всички тия неща. Ти си ни развързал от това, Господи, дал си ни свобода. Нека тая свобода да не използваме, да огаждаме на плътта, нека да не злоупотребяваме с твоята благодат, но да бъдем трезвени, да бъдем будни. Моля се, помазанието на Святия Дух сега се излее върху всички, които слушат и гледат това видео, всички връзки, които са в живота им, да паднат, да бъдат отслабени, да бъдат вдъхновени от Святия Дух, да направят стъпки напред, да направят стъпки на признание, стъпки на изповед, стъпки на простителност спрямо хора, да се откажат от страхове, да бъдат смели, да могат да кажат не на взаимоотношения, на нелегални партньори, на фалшиви такива неща, виртуални. Моля се, Господи, да излееш милост върху народа си, да ни извадиш от дупките, в които лежим, защото те са много, Господи. Но ние знаем, че е писано, че Твоето Слово идва, изважда ни от дупките, в които лежим, в които сме паднали, вързани с кръп и с желязо, изважда ни и ни изцелява, събаря стените и ни дава достъп до трона на благодата, да живеем, да искаме, да бъдем нови хора, по нов начин, новородени, загърбили миналото, да изпълним цялата Твоя воля, да бъдем разумни, да бъдем просветени чрез Твоето Слово, да се събираме с нови хора, които благославят името Ти, Господи, които издигат кръстната жертва на Твоя Син Исус Христос, които не се срамуват от вярата си, които са готови дори да пожертват живота си, само и само някой друг да достигне до спасението. Моля се да бъдем приготвени за скърбите, които идват, да подготвим децата си, да ги научим, че лъжите и измамите ти първа предстоят, че насилието ти първа предстои. Моля се, Господи, това, което не от тебе съм казал в видеото, което е било от мене, да ме простиш и да го обесилиш, да няма сила, да го излечиш от умовете на хората, които слушат и гледат, да останат само твоите неща, които ти благоволяваш, в които си сложил помазанието на Святия Дух. Моля се, в мене всички тия думи, които ги говоря, да не бъдат лицемерни, сами аз да ги върша, сами аз да ги правя в живота си, защото е лесно да учим другите, а сами ние да си правим каквото си искаме. Благословено да е името ти от века и до века, Отче, моля се в името на Твоя Син Исус Христос, чрез Святия Дух. Амин.